Хотспот. Хотспот. Здравейте, това е Хотспот. CDTV, как се казва мъжта? Ами, аз съм Вероника. Ева. Искаме да поздравим Нерито, която днес има рожден ден. Да. Става на 17 с... Песента на Кетю Пери, Last Friday Night. А така, добре, ще празнувате ли тази вечер? Да. Ще има Last Friday Night. Били сме се, да. Сте купили? Еми, подаръче. Какво? Еми, не за ефир, джамбо. Какво е? Ми чашки. Чашки? Да. Безалкохолно? Да. Hotspot. Hotspot.